И какво става това съм да ви покажа, че не е просто аз, защото... Чудно хора правя, пък в момента те... В момента е... Чакай. Чакай, тя скъде цъкам, бе. В момента е... Чакай. А, да. 10 часа и 6 минути. И просто какво правя, разбрата. И аз сега реших да си гледам Brawl Stars. Някак се реших. И сега Що ти ми се посняваш, какви... Защото ми беше скучно. Реших да гледам Brawl Stars. За да го направя още по-интересно хора. Реших да снимам клип. Трябва да ги намалим малко. Че не е силно. Да. Следвам си. Реших да играя Brawl Stars. Чу да ми стане интересно, ама да ми стане по-интересно. Реших да снимам клипче. Айде. Шоудън? Кога? Бързо стана Шоудън. Я да видим колко мъглата. Се сега до никъде, май. Их, стабате я, хора. Извинявам се. Их, добиха ме, хора. Са пък мен в метеорито го има. Опа. Я тук са. Айде, първо место. Тук за първи път. Как да не бил. Чорс. Момент помислях, че съм спадна герой. Това само мога да се мечтава за това. Друг път ще остане. Така хора. Ето. Ето. Опа. Бъдам. Не ме хваниш. Не хваниш и мога си лях. Робя. Моли. Опа. Хажай. Те пък взе двете, исках аз ги взема. Страшно, спусна балона, бе, хора. Еми, плюс 6 купи коса. Пак яко. Еми, хора, ще се видим, когато хапна малко торта, че ми се доят. Така хора, продължаваме. Аз свърших. Пъл съм играл. Пръгъл. То е АФК, сигурно. Точно АФК. То точно АФК е Франк, точно. Опа! Хора. Чето тук е бил махс от тук. Не се е тук. Бащи им са, ама... Ама, ама!
Слушайте малко. И так, за капусту малко, че я не знаю, что говорю. Почему игра? Хора, забирай чистим. И не вигу говори. Забирай. Видите, что то да на майк. Watch it, nerd! Че это хора? Ах. Опа! Казали. Ай, хора, аз го правах. Чайте, че заспивам. С кой герой играл? Не с Дарио. Или пък всъщност... Не, все опрям си играл. Добре, хора, почваме. Хора, да ви питам нещо само. Ако искате да снимам как пранквам брат ми за 24 часа, пишете долу в коментарите. Дали искате го пранка, но добавя 4 часа. Аз не. Хора той говори. Той не иска, ама... Не пишете ми в коментарите, ако искате. Да не имам 24 часа. Мисля, не пишете. За да знам. Опа, за малко. Ще ти хора да се вземе тя 24. Скоро да игра с Колт. Watch out, here I come. Да. Опа! Размазах ме, сега не ме разпуши. Опа! Бегай, бе! Дина! Какъв е това, бе? Сега ще му гаме на плофило. Плофило, не плофило. Аз съм се напил ниско. Напих се, хора. Пиха ракио. Какъв е това? Чай, кой му уби сега? А, джинове. Къде? Шш, о! Къде бе? То къде отиде това? Аз играх ли? Добре. Мамо, къде отиде бе? О, ранг 9. С кой играх тук? Път играх с Спайк. Не! То се скри. То се скри. Странно. И ми хора, аз ще ви кажа чао, защото този клип стана доста дълъг. Пък аз планирам, не знаете, по 9 минути. Лайкнете това видео, абонирайте се на канала и пишете дали искате го пранквам. 24 часа, брат ми. И чао.